Здравейте на всички! С вас е Краси и днес сме с една супер важна тема. Когато става въпрос за изгаряне на мазнини и за отслабване. Никой хранителен режим на света няма да ти помогне да отслабнеш. Просто такъв хранителен режим няма. И сега ще обясня за какво говоря. Последните няколко години, откакто занимавам с това, безбройно много хора са ми писали и продължават да ми пишат с идеята да им направя някакъв хранителен режим, някаква хранителна програма и просто да им кажа какво да ядат, за да почнат да го ядат и да започнат да отслабват. Обаче нещата не работят така. Реално цялата тази идея с хранителните режими, които се правят за 50, 60, 100, 200 лева и така нататък и се дават, това е една огромна лъжа, измислени от мързеливи мои колеги, които просто искат да вземат някакви бързи пари и не им пука какво става с хората. Как всъщност работят нещата? Първо, нека обясня как всъщност не работят нещата. Няма как да дам на който и да е от вас, тези, които ме гледате, какъвто и да е режим. Най-добрият режим, с най-добрите храни, с най-полезните, най-здравословните, в най-добрите количества. Няма как да дам каквото и да е от ден едно, ти да започнеш да се храниш по този режим и на ден 30 ти да си свалил някакви килограми, да продължиш да ядеш по него, да продължиш да сваляш килограми, да отслабваш, да ядеш по моя режим, още да отслабваш и всичко да е перфектно, накрая да си в супер форма, да си свалил 30-40 кила. Това е абсурдно и няма как да стане, защото самото тяло не работи така. Първо, горчивата истина е, че всъщност няма значение какво ядем, колко полезна спрямо вредна храна и така нататък в свалянето на килограми. Тези неща имат значение за общото здраве, но когато говорим за сваляне на килограми, значение има колко калории биват изяждани. Ако изяждаш по-малко отколкото изразходваш, ясно е, ще сваляш килограми. Но какво не усещат хората? Проблемът е, че когато сме в дефицит, това е проблем за тялото. То сваля килограми точно защото енергия отвън не му достига и то използва своята вътрешна енергия като запаси от подкожни мазнини, за да компенсира липсата на енергия. Обаче в контекста на природа, на оцеляване и на един организъм, това е проблем. Това отслабване е биологично застрашаване на индивида. Тоест, тялото приема за проблем свалянето на подкожни мазнини. И какво прави? Ами, взема мерки срещу това. Какво имам в предвид? Когато ти започнеш да се храниш в калориен дефицит, започнеш да отслабваш, тялото регистрира това като проблем и опитва по всячески начин да спре това и да компенсира този калориен дефицит. Какво имам в предвид? Ти започваш да ядеш 2000 калории. До сега си бил на 3000 и изведнъж почваш да ядеш по 2000. Това са 100 калории дефицит. Супер! Няколко седмици по-късно обаче тялото вече е реагирало и вече 2000 калории, колкото и да ядеш, ти спираш да отслабваш. Точно защото тялото намаля своя вътрешен енергоразход, за да компенсира външният създаден дефицит. Тоест, ако преди тялото е горяло 3000 калории и зад него е било супер, но сме му дали изведнъж 2000. Първите няколко седмици то е сваляло, да, но в един момент тялото намаля своя вътрешен енергоразход и то вече не гори 3000, вече гори 2000. И като ти ядеш 2000 и то гори 2000, вече няма дефицит, вече няма сваляне на килограми. Откъде тялото компенсира този вътрешен разход на калории? От всякакви неща. Включително растеж на ногти, растеж на коса, движения, които човек прави през ежедневието, работа на цялостната вътрешна система, адски много неща са. Идеята е, че тялото намаля скоростта, представете си го, оборотите на работа и компенсира този дефицит. Тъй, че следващия път, когато отидете при някой треньор в залата или който и да е треньор и ви направи за 100, 200, 300 лева режим и ви го даде, ето давайте, не се очудвайте, ако след 2-3 седмици спрете да сваляте и не започнете да сваляте никога повече. Тялото не работи така. Калорийният дефицит трябва да се поддържа във времето. Тоест, в самият хранителен режим трябва да се правят промени на базата на реакциите на тялото. Трябва да се следи как се движи теглото, движи ли се бързо, движи ли се бавно. Когато е спрял да се движи теглото, трябва да се направят промени, да се създаде нов калориен дефицит. Може би да се намали храната, може би да се вдигне активността, може би да се промени нещо по подредбата на хранителните вещества. Има хиляди начини. Идеята е, че няма как да вземеш от ден едно да се храниш по хикс начин и след време да продължиш да сваляш до безкрай. Не. 2-3 седмици спираш да сваляш и трябва да се направи някаква промяна. Какво? Ще ходиш до треньора във фитнеса на всеки 2-3 седмици да му плащаш за нов режим ли?
нещо не върви. Не се правят така нещата. Когато се работи с треньор, би трябвало той да даде някакъв режим като отправна точка, просто за да види как реагира тялото. Оттам, спрямо реакциите на тялото всяка седмица, ако има нужда да се правят някакви промени в храната, някакви промени в активността, в тренировките или в храните, точно за да може да се поддържа този дефицит във времето. Давам пример. Ако тялото намали своят вътрешен енергоразход от, да кажем, 3000 на 2500 и човек спре да сваля, тогава нещо трябва да се направи. Може би хранителният режим трябва да се намали на към 2300, примерно, или да се увеличи някаква активност, но трябва да се правят промени ежеседмично, ако не поне на всеки 2-3 седмици тялото ще се адаптира към храната и трябва да се правят някакви промени. С моите клиенти правим промени не всяка седмица, но на всеки 2 седмици почти винаги се налага дали да се направи промяна в тренировки, в активност, ако щеш в храна. Самите човешки тела са адаптирани да се справят с такива проблемни моменти и някакъв глупав режим от залата за 50 лева няма да реши проблема с надебеляването. Все пак сигурен съм, повечето от вас са минали през много режими и в крайна сметка в момента нищо не се случва, нали? Точно това е проблема. Не е идеята да се яде малко изведнъж, не е идеята да се вземе просто някакъв режим. Идеята е да се манипулира храната, движение и тренировки спрямо реакциите на тялото, реакциите на теглото и така нататък. Това е най-важното видео, което трябва да гледате, ако искате да свалите подкожните мазнини. Ако не се действа по този начин, не се очудвайте на който и да дадете пари, за какъвто и режим да дадете пари, защо нещата няма да се получат. И дори да се получат, защото ви е дал най-гадния режим на света, който ви е сложил в огромен дефицит, не се очудвайте, когато върнете всички тези килограми. Благодаря за гледането, до следващото видео.